Здравейте, аз съм Кристиян, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод ще реагираме на новото предложение на Мегастар и на Габриела, което носи заглавието Луда. Пък дали ще бъде наистина луда, силно се надявам, защото много мразя луди с спокоен клип или с спокойно присъствие. Плюс веднага от началото, в момента в който отворих описанието, песента е авторска, което може изключително много да ме радва в този така епогей на каварите и на семплите и на абсолютно всичко, което се случва около нас. В момента в тази музика авторска песен за мен е направо празник, което е меко казано смешно, като се сетя, като се върна 15-20 години назад, като започвах да слушам тази музика. Тогава също имаше кавери, обаче имаше един период, в който просто смазвахме. Ние продължаваме даже. Но това са съвсем различни други теми, които не искам да влизам сега. Тук говорим за Габриела. Що се отнася до Габриела, искам да адресирам нещо към вас. Тук малко с Габриела и Селина, това, което ми пишете месеци наред в Инстаграм, особено, дали на въпроси, дали на лично съобщение. Това, което на вас ви прави впечатление, което според мен е грешно. Според вас, медии и като цяло екипа на Мегастар пренебрегва Габриела от към продукция. И едва ли не, че са я, в смисъл, оставили са я на произвола и само върху Селина се набляга. Значи, това е музика. В момента, в който това стане, да кажем, примерно, медии вече не чувства Габриела като изпълнител и иска, в смисъл, това не става така и тя да стои, да знае, да вижда това нещо и да стои да си почива, и нищо да не се случва. Значи тук или се разделят и тя си поема по своя път, или няма такова нещо, като разделение и като оставяне на произвола и си остава в Мегастар и си работи, както е реално. Така едно време деляхте много Лидия и Десита. Лидия имала 10 песни, Десита имала 8 и половина. Лидия имала 9 дуета, Десита имала 9 дуета и 1/4. Значи, щом един изпълнител е в дадена компания, дадена продуцентска къща и лейбъл и участията му са под тази фирма с този лейбъл и продължава да се работи и нещо да се случва, значи се работи и се прави музика. Просто Селина нормално да е приоритет като ново име, макар че ако сравним двата продукта, Габриела и Селина, едната е вече, едната е вече в космоса, другата е още в облаците, ако мога така да се изразя. Затова ми се ще тази година до края повече да се наблегне на Габриела като продукция, защото Селина там няма какво да стане. Там е вече свирено, в смисъл тя е готова. Само трябва да продължи да пуска песни и говорим адекватни песни, адекватна продукция, за да може да задържи интереса на почитателя. Стига сме говорили, много време мина в говорене. Нека кажем добре дошла на Габриела и да видим заедно сега с вас Луда. В един мъртъв си за мене, а в два пия и звъня на теб, пак на теб. Стана 3, с Богом ти написах. Ще кажа нещо малко по-натам, само искам да видя на къде ще ме отведе това видео и ще отправя така едно вметване към продуцентите. В 4 в легото съм при теб, пак при теб. Казва, че съм луда, ама не ми пука мина. Не съм добре, а лей, се боли, ако друга те пипа. Не съм добре. И аз не съм добре, благодаря ти, че изпя нашата песен. Сега, табана или как да го кажа, не знам, частта, локацията, сета, на който е Габриела на стола, където е с това найлоновото, с правата коса, буквално осветление, сет, почти всичко тип Селина мазохистка. Не ги уеднаквявайте по никакъв начин.
Не правете и не се опитвайте. Може би това не е целта. Но ето аз като почитател и като страничен наблюдател, виждайки това нещо, не. Нека бъде луда, но нека бъде идентична. Точно такава енергия и точно такова настроение и вайб очаквах да ми донесе тази песен. И точно така очаквах да бъде Габриела. Радвам се за което. Ето така трябва да изглежда наистина една певица, поп-фолк певица, която наистина иска да прави това, което прави и да работи това, което работи. Без мили погледи, без сладки очички. В смисъл, едно време можеше. Когато дебютираха Гергана, Анелия и така нататък, беше сладко. Сега обаче всичко е толкова агресивно и това буквално този стил и като бизнес, това е едно море с акули, в което скачаш и те разкъсват. Особено ако си някаква нова рибка, още не си се превърнала в акула. Ето, примерно Селина. Селина дойде още и се откачила, извинявам се, че ги сравнявам, но момичетата са от една фирма. Няма да тръгна да сравнявам, примерно, с някоя нейна колежка, която е от фирмата Хикс. Не, че има лошо. Може да се правят всякакви сравнения в този. Това е свобода на словото, но от една фирма с Селина с нея ще сравна. Селина дойде, заяви край. На Селина няма кой какво да й каже. Селина ги изяде. За мен Габриела лично дебютира сега. Това, което виждам тук е абсолютно това, което исках да видя от самото начало. Абсолютно надъхана, нахъсана, изключително точно както трябва да бъде. Друго да кажа за това поведение, което виждаме тук, което ви казах, че искам и че търся от самото начало. Отивай, защото има много, повярвайте ми, пъти, в които, да кажем, изпълнителката Хикс, ето Габриела, просто трябва да покаже това, защото това е, което иска публиката, да заявиш, да тропнеш, да покажеш, защото си тук, както е в това видео, изцяло поведението й. На много не им отива и щеше да бъде нелепо, много кринч и много странно, ако Габриела не го носеше в себе си. Но ето, че го може. Просто сега е дошъл момента да го покаже. Не съм добре, а лей, се боли, ако друга те пипа. Не съм добре, а лей, пален яско и бързо ми кипа. Лудата дойде, а лей, пак обичам те и мразя те. Обичам те и мразя те, айде влез ми в так. Много рязко приключихме. Нищо. Добре, видяхме видеото, чухме песента, сега нека преминем към моето финално мнение за Габриела и Луда. То всъщност не знам какво има толкова да казвам в финалното си мнение, при положение, че аз вече всичко изговорих в видеото.
което имах да кажа относно самия продукт, който ни предлага днес Габриела. Може би това, което искам да добавя е, че отново присъства този елемент на чалката от преди, може би, 10 години, когато беше модерно да има лелелей, алелелей, шалалалай и всички такива припявки. Малко са ми вече, добре, че ги няма от години, но настръхнах като чух така няколко пъти шалалай, защото това преди години хора ми беше травма. А що се отнася до песента, според мен ще се наложи и то защото е... Не знам как да ви обясня. Знаете, че има и песни, които ги наричам типична Асенова песен. Това е... и това, но не е това. Това е песен... много... Не знам как да ви го обясня, но е много странно. Но Габриела определено и този саунд, и това, което виждам, и това, което чувам, изключително много и отива. Аз не знам дали и отивам. Много силно се надявам да се придържа в тази линия. Много силно се надявам да просто наистина тук нататък просто да бъде много по как да кажа, продуктивна и да прави ето такива неща, защото наистина това е може би една от най-добрите й песни до момента след дебюта й и след Карма. Така че аплодираме Габриела и я поздравяваме. Сега, разбира се, е време за най-важното мнение, вашето, така че ми го оставете по-долу. Благодаря ви, че гледахте. Радвам се, че бяхме заедно. Чао и ще се видим следващия път.